Здравейте! Аз съм Зоя, а синът ми Алекс е ученик в 5-ти клас. За него математиката винаги е била истинско предизвикателство. Затрудняваше се с домашните и се чувстваше несигурен в часовете. Но всичко се промени, когато открих видеоуроците с решение на задачите по математика за 5-ти клас. Това е единственото място, където всички задачи от учебниците и тетрадките на издателствата Архимед и Просвета Плюс са обяснени стъпка по стъпка и решени по лесен и разбираем начин. Само за месец Алекс разбра логиката и започна да пише домашните си самостоятелно и уверено. Видеоуроците са толкова интересни и достъпни, че дори аз понякога сядам до него, за да си припомня математиката. За тази дигитална учебна програма стои Миглена Генчева, специалист с дългогодишен опит в подготовката на ученици по математика. Тя е създала ресурс, който не само помага на децата да разбират задачите, но им вдъхва увереност и желание да учат. Ако искате и вашето дете да се чувства спокойно и уверено в часовете по математика, опитайте тези видеа. Може да вземете безплатен достъп за 7 дни и сами да се убедите в резултатите.